приятели! Много ви благодаря, че изгледахте това видео, също, че ме подкрепяте в този канал, че се абонирате за канала с камбанка и палец нагоре за все още такива видеа. Все пак много ви благодаря и за това, защото ме подкрепяте. Имам изненада за вас. Ще ходя на почивка в Гърция и ще започне нова поредица на 8 септември. Очаквайте поредица с много видеа, много забавни видеа. Как съм на почивка в Гърция. От мен чао и благодаря, че изгледахте това видео.